Възрастни граждани от Великотърновския квартал Зона Б поискаха да имат клуб на пенсионера, където да могат да се събират и разговарят на спокойствие. Подадох молба в общината за пенсионерски клуб, която молба съответно ми е написа вещо лице, който, нали, знае клаузите всичко. От общинския съвет ми отговориха. Много е интересен отговор им. Абе, госпожо, ами никой не е искал нищо до сега за вашия квартал. Какво да ви дадем? Разбирате ли? Казват, никой не е идвал, никой не е правил никакво искане. Не само за клуба. Ние имаме много проблеми тук. Ето, банкоматите ни махнаха. Нямаме едно кафе къде. Никаква пейка няма из квартала. Абсолютно нищо няма. Просто има много проблеми. Да. Това е първото писмо, което изпращате до сега. Да. Първото, да. Ако искате, мога да ви го покажа. Да, добре. Добре. Кажете ви, като живеете толкова много години. Се събирам с хора, да обсъждам и някои неща. Човек се научава по този начин. Още повече обичам да играя табла. Искам да има и развлекателни неща. Нищо, че съм на тези години. Ами хубаво е, да. В квартала няма къде да отидат възрастни хора, няма къде да отседнат. Една пейка няма. Нито един блок, нито една беседка. Има детска площадка, която е невъзможно там да седнем. Там са децата. Естествено. А за възрастните хора не е помислено. Даже и на спирките няма. Единствено на тази спирка има пейка. От тук надолу има още две спирки. И там няма нито навес, нито пейка, а пък за кафе няма къде да изпиш. Излизаме вечер да се разходим, няма къде да се седни. Тоест, ви искате облагородяване и един клуб за вас, където да се събирате? Да. Да работи там поне 2-3 пъти през седмицата, да има къде да седнеш, да споделиш нещо, да пиеш едно кафе. Тук и нормално кафе не нямаме. И кучета да нямаме. Аптека нямаме. Аптека нямаме, банкомат нямаме, абсолютно нищо. Как нямате банкомат в квартал? Наистина? Наистина нямаме банкомат. Автобусите са на 30 минути, което може да се комбинира с пешманските. Да. Събота и неделя и са на 1 час. Вечер са до 6:30 до 7. След това сме откъснати.